Hello! Днеска искам да се включа при вас и да ви споделя нещо, което ми хрумна преди малко. И то е да бъдем по-осъзнати и по-добри хора. Най-вече да бъдем по-добри. Какво съдържа това? Какво съдържа това? Малко лапсус си да направим. Трябва от време на време. Идеята ми е просто да помагаме на другите. Дали ще е на семейство, приятели, познати, на който можем. Дали ще видим на улицата някой непознат, който моли за стотинки, пак да му дарим. Няма значение дали той ще ги изхарчи за патронче водка или просто ще купи нещо за хапване. Важното е, че ние сме направили жеста, той се почувства по-добре. Това е моят призив за вас и просто да бъдем наистина как да го нарека, по-даващи. Защото като даваме и ще получаваме.